Здравейте! В предишния видео урок ви показах как да импортирате файлове, да създавате бинове и ракли, по този начин да организирате медията за по-нататъчен монтаж. Сега в този урок ще ви покажа как да слагате, да маркирате начална и крайна точка на клипа и да ги слагате на времевата линия за по-нататъчен монтаж. Както начало, нека да намеря раклата, която създавахме в предния урок. Ето я. Като не съм посочил име в полето за търсене, ми показва абсолютно всички съществуващи неща спрямо параметрите за търсене. Примерно, ето, ако търся само ракли, натисна Search, ми изкара раклата, която съм създал. Ако примерно търся бинове, не знам името или не помня точно, натисна Search, ето, ще ми изкара двата бина, които съществуват. Така, нека да отворя раклата. Ето я, с двата бина вътре. Аудиофайловете и видеофайловете. Така, нека затворя тези, не ми трябват за момента. Създавам една времева линия. Ще я кръстя монтаж времева линия. И ще почна да импортирам файлове. Този прозорец, ограден с червено, ми е програмния монитор, а когато отворя някой файл от тези, се отваря в source монитора, който е ограден с синьо. Като съответно, когато виждате червен цвят, значи имате монтаж. Когато имате синьо, значи имате source. Така, всеки един клип поддържа така наречените cue points в Lightworks. Виждате тези маркери, зелени маркери, които са на микровремевата линия на файла. Тези cue points позволяват да маркирате ключови моменти от даден клип. Ако примерно клипа е достатъчно дълъг и искате да използвате няколко отрязъка от него, най-лесният начин е да създадете такива cue points, когато штракнете с десния бутон върху рамката на клипа, изберете cue panel, ще видите ключовите точки от клипа и по тях може да се създадете начален маркер. Ето, избирам първата и примерно искам да взема няколко секунди от това устройство тук на машината. Нямам представа какво представлява. Така, нека да отида пак на първата точка. Ще сложа начален маркер и маркирам метода тук, където камерата започва да излиза. Това нещо започва да излиза от кадър и от фокус. Сега, Lightworks поддържа една опция, която спестява страшно много време, така наречената опция Mark and Park, или маркирай и паркирай. Това означава, че не трябва да слагате краен маркер на избрания от вас момент от клипа, ами Lightworks автоматично счита за краен маркер червения курсор, в който се намира, на който се намира в момента клипа. Така че ако натисна бутонът Replace, автоматично ще ми добави тази част от 0 до 5 секунди и 16 кадра. В стабилната версия, понеже това е бета версия на програмата, в стабилната версия, когато добавите клип, червения маркер на времевата линия автоматично отива на края на клипа, за да можете веднага след това да добавите следващия клип, защото добавянето на клип на времевата линия става след този червен маркер. И например, ако позиционирам маркера тук, не искам да добавя, нека да отида на втория cue point,
маркирам начален маркер. Искам да избера ето тук. И вижте сега, това нещо, ако сложа тук на точно на 5 секунди. Ето. И натисна Replace. Точно на 5-та секунда ми е добавена новата част. Ако дам Undo и маркирам края на клипа и натисна Replace, ще ми го добави на 5-та секунда и 16-та кадъра. Така, това е за добавянето на клипове. С бутона Replace просто се уверявайте винаги, че маркера ви е накрая, за да не разпишете върху някой предишно добавен клип. Така, тъй като ще ползвам на края на проекта аудио файл, да ще създам музика, не е задължително да добавям аудио на файловете. Например, ако искам да добавя само видео, ето тези бутони тук, виждате, има две пътеки, понеже файл е стерео, има две пътеки, аудио 1 и аудио 2, ще ги изключа. Отивам на третия маркер, маркирам начална точка, преизбирам няколко секунди, детайла тук на тази синя тръбичка, не знам точно какво е, и добавям. Виждате, като съм изключил аудио 1 и аудио 2, на времевата линия ми е добавена само видеопътеката на файла. И така почвам да градя своя едит. Примерно отивам на втория файл, виждате, тук съм избрал нещо. Ако искам да отида до стартовата точка, тискаме това бутонче. Мога да натисна Play. И ще добавя, нека само да си избера тук само маркираното време, така знам колко време съм маркирал, 11 секунди, 11 секунди са ми прекалено много. Това ще изчистя ще приближа маркера, нека да изчистим маркерите, ще маркирам тук. Имам на края. Добавям следващия клип. Така, нека видим какво имаме в третия клип. Имам маркирано нещо, добавям го и него. Този клип ще добавя също вече маркираната част. Няма нужда да затваряте сурсовия монитор. Автоматично в следващия зареден файл се зарежда автоматично в сурсовия монитор. Той е само един. Ето, например, отивам тук. Ще тракам два пъти. И добавям на времевата линия. Сега, знам ли ви прави впечатление, виждате, всеки един кът на времевата линия е отцветен с различен цвят. Първите три са с еднакъв цвят, а останалите са с различни цветове. Това е направено за улеснение и според мен е много хитро и смислено, защото така знаете кои кътове са от различни файлове и кои са от еднакви файлове. Например, първите три къта са от един файл и следващите са от различни файлове. Нека да продължа с наслагването на файловете. Виждате, тук също имам кюпоинтове, съм наслагал. Имам също така маркирана част от клипа. Отивам на края. Бутон Replace. Нещо друго, което искам да ви покажа е, че когато сте на края на клипа, няма значение дали натискате бутон Replace или Insert. Ето, сега ще натисна бутона Insert. Абсолютно по същия начин мога да сложа клип на времевата линия. Тук не съм маркирал нищо. Ще маркирам няколко секунди от този клип.
Добавям. Всъщност това е много малко, имам само секунда и... Така. Ето, това е една секунда. И половина. 1 секунда и 20 фрейма. Добавям я. Тук също имам нещо маркирано. Уверявам се, че маркирам я на края на времевата линия. Добавям и това. Отивам на последния клип. Тук също имам нещо маркирано. Отивам на края на времевата линия. Тискам Replace. И съм подредил файловете си за грубия монтаж. Така, нека да речем, че искам да добавя и аудио в този клип тук. Как да го направя? Ще маркирам началната точка на клипа с маркерите за старт и край, само че този път ще ползвам маркерите на Source монитора. Маркирам. Маркирам и край. Отивам Source монитора. И решавам, че искам да сложа и аудио. Имам избраните точки. Тискам Replace. И вече имам аудио и тук. Така. Това е от мен за добавяне файлове на времевата линия.